Има напоследък. Тук винаги е имало, но напоследък навсякъде има меч. Ама те не хапят. Ами не знаем, по-добре да не пробваме. Смеханата. Тук тока не е достатъчен, за да направя отопление с ток. А как се стига по снега? Знаете ли, аз на почти 60 години се научих да шофирам и си купих кола. Съм изключителен, не че противник, ама никога не са ме вълнували по никакъв начин коли и шофиране, защото се налага да пътувам до тук. Стига се с джип. А чистят ли или не? Чистят. Имах предвид. Щастието ми е, че Чистят. Паркинга играе роля на обращало за снегорина. Ясно. Така че до вратата чистят. Така Да. се прави. Ако искаш снегорин, правиш му бръстал. Така. Патрешко е било много голямо село. 1942 година е имало преброяване на населението. Патрешко е било с 80 човека по-голямо от Оришак. И територията му е била много по-голяма, отколкото е сега в момента. Защото една махала на село Белиш Маргатина, плюс също Белишка махала Марковска, плюс много изостанали махали, напълно разрушени и пропаднали. Спахийска, Троанска, които сега в момента, ако се разходим до там, ще видите в самата подивяла бивши овощни градини и ливади, които сега са в момента в гора, но се виждат вътре череша, подивяла, орех и така нататък. И си личат къде са основите на къщите. Стабилни основи, останали са само плочите, дървения материал, понеже е текло, е изгнил и така. Било е голямо село, всичко се е обработвало, не е имало място, което да подивява, както в момента подивява в България. Съответно, по времето на първите години на соца, когато се образуват ТКС, те на хората не взимат имотите, борбата вече за много деца в семейство, които да стопанисват изкупените имоти, отпада. Не е такъв мотив, който е бил допреди това. И общо взето голяма част от населението, от младите хора отиват в града, където има кино, има театър, има сладкарници, има развлечения, има нормиран работен ден. Не баща му да ги дигне сутринта в 4, че трябва да излезе да отсети или кравите, а да се отиде в 7:30 на работа и да се прибере в 4:30 и да си практикува един нормален живот. Това нещо, аз когато дойдох тук преди 40 години, имахме 92 човека с постоянен адрес. Нека се звъни. В момента са 28. Всяка година се измират хора, за сметка на това пък се повиши числото на хората с настоящ адрес. Имаме доста хора, които дойдоха, купиха къщи, възстановиха ги или построиха нови. И хора, които са, така гледам, по-големият процент от тях са сериозни хора, с сериозни намерения да си направят нещо хубаво, за да живеят добре и да се чувстват полезни за селото. Откакто кметувам вече 3 години и половина, тръгнах много амбициозно. Чистихме гробищата, които бяха пълен пущинак джунгла. Колкото можахме да се приборим да се подобри пътната мрежа и инфраструктурата на селото се направи. Грижим се за старите хора. Тая къща, примерно, в нея съм работил може би 2 години, за да я изправим като къща, да стартира от развалина като къща. Тук. Да. И ви гарантирам, че цифрата на камъка е абсолютно реална, защото знам какво заварихме тук. И оттам Патрав, по принцип, значи инвалид човек. Патриците, патрешко и така. Целта е да се предоставя услуга на хора, които искат да починат за това и планирам да предоставяме различни видове workshop, които пак са свързани предимно с рециклиране или приготвяне на храна. И понеже повечето, нали знаете, аз съм преподавател ресторантьорство и хотелиерство много дълги години, повечето начини на приготвяне на храна търпят тълкование. И всеки си смята, че неговата рецепта за конкретно ястене е най-вярна в света. Затова съм избрала да правя workshop за приготвяне на нещо, което не търпи тълкуване. Приготвя се само единствено по един единствен начин и това е просфорът. Просфората е
богослужебен хляб. Различни и противоречиви източници на информация и съответно информацията беше различна. Вида на молитвите, които се казват, докато се замесва просфората. Просфората се замесва с много различни видове молитви. За себе си реших, че аз ще си се моля на ум, както си се моля винаги. И моите молитви винаги са свързани първо с благодарност към Бога. И след това вече, за какво се молим? За здраве. С напредване на възрастта все повече. И тъй като месенето, втазването на просфора е много продължително, аз ще ви покажа процеса. Но отеца беше така добър да ми даде една истинска просфора, която, забележете, след като разрежем, ние трябва да изядем до троха. Защото просфората задължително се изяжда до троха. Това, което също имам изключителния късмет да имам, е печат за просфора. В случая това е един голям печат за просфора, който е на всичкото отгоре донесен от Света гора. Но тъй като обещах да популяризирам тази част на нашата вяра, която ми допада, отеца беше така добър да ми я подари. За мен беше странно и още по-странно беше, че маята не загина от тая кипяща вода. Единствената промяна, която ще внеса, обичайно просфорите в съвремието се месят с бяло брашно. Аз тук ще добавя малко брашно от ливец. Да го направим по-интересно. Аерира го, насища го с въздух и отстранява някои евентуално попаднали частици, които не искаме да са в хляба. Защото той си бъркаше водата кипящата много продължително, което ме навява мисълта, че с молитви го правеше това нещо. Тук съм сложила нашата част малко мая, на която ще сложим малко захар. Ще сложим маята тук и ще започнем полека да бъркаме. Просфората не бива да е много втасала, за да може ясно печата върху нея да излезе и да се получи след изпичането. Иначе ако много втаса, не се виждат всичките тези буквички и символи. Аз почти винаги се моля само за здраве. Всичко друго, като сме здрави, можем да го постигнем. През цялото време на месенето, добре е да имаме хубави мисли, защото, освен че това се става един хубав хляб, той има в него, в себе си, много символи. Гледайте просфората на масата, виждате, че тя е от две части. Има една долна част и една горна част. Но в това има много символика. Тя символизира единството между човек и Бог, като се приема, че долната част е за човека, а горната част за Бога. Освен това символизира и единството между земята и небето. Просфорите са изключително трайни. Те се месят веднъж в седмицата или дори веднъж на 2 седмици и без никакво влошаване на качествата си продължават да бъдат, нали, съвсем нормални хлябове, които могат да служат и за капване, и за богослужение. Тестото за просфора трябва да стане твърдо и гладко като мрамор. То трябва да бъде много твърдо. Аз ще си го донамеся, защото вече съм се молила на това тесто и то ще има за мен своята символика. Това в центъра се нарича агнец. Агнец и тук са думите Исус Христос ни ка. Вляво от агнеца е символа за Дева Мария, която е най-пречистата жена от всички жени, раждали се някога. Вдясно от агнеца са 9 малки триъгълничета, които са за 9 вида светии. Бога ми не ги запомних всичките. Тук отеца щеше много по-добре от мен да обясни. Горе и долу също са надписи Исус Христос е велик. Исус Христос ника. За богослужение просфората се
освещава с много, много, много ритуали.